денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Днес на правителственото заседание Бойко Борисов отново не потвърди информацията, която пристигна от Кремъл, че на 30 май ще бъде в Москва на работно посещение. Затова пък министър-председателят каза, че реакторите за Белене не били домати и краставици и не можело да отидат за скрап или в музей на безотговорността, както беше предложил Красен Станчев. Посещението на президента Радев и на Борисов в Москва, желанието за възкресяване на прекратените енергийни проекти между България и Русия на фона на скандалните антиевропейски изявления на Атака. Всичко това поставя въпроса дали София не се връща в руска орбита. Още повече, българските посещения в Москва съвпадат по време и могат да бъдат много лесно сравнявани с посещенията на Меркел и на Макрон. Господин Василев, прав ли е Николай Слатински, който днес пише във Фейсбук, че това мнозинство в Народното събрание може би не е довело, ако вече не ни е довело до там, в един абсурд. България де юре да е в Европейския съюз, а де-факто в Евразийския съюз. Прав ли е Слатински? Частично е прав. Мисленето му е правилна посока. Единственият проблем е, че ние дори и в Евразийски съюз не сме. Ние сме в някакво безтъгловно състояние. Такъв, как се казва, failed member. Несъстоял се член. Което е още по-зле. Очаквате ли пробив в темата Белене в Москва? Никакъв пробив. Това са общо взето, когато липсва съдържание, слагат силни прилагателни, но съществителните страдат от това. Президент Радев говореше за пробив. Мой гост е Илиан Василев, бивш посланник в Москва, енергиен експерт. Ще чуете какво мисли за Белене, както Бойко Борисов, така и Илияна Цанова, заместник директорката на фонда Юнкер. Освен това, което и господин Василев ще коментира. Ако е спорно дали София и Москва се сближават, то със сигурност днешното съобщение на Европейската комисия и на Европейската централна банка, че България не е готова за приемането на еврото, това не приближава София до пълноценно членство в Европейския съюз. Основното възражение на Брюксел и на Европейската централна банка е, че има проблем в София с върховенството на закона и с банково-финансовия надзор, който явно не вдъхва доверие след скандалното сриване на корпоративна търговска банка. И тъй като сме на финансова вълна, следете много внимателно какво става в Турция и в Италия. Процесите там са важни, както и цената на петрола, защото ще се отразят на България, която е зависима от една страна от еврозоната и разбира се от турския бизнес. В Турция валутната криза се развихря. Рано тази сутрин лирата достигна рекордно равнище от 5,72 за 1 евро. Сега е около 5,40-5,68, след като достигна връх до 5,70. Това е спад от над 3%. Така или иначе, Турската централна банка явно преди малко интервенира, защото имаше спад, но пазарът поема това количество ликвидност, който се изсипва в Турция. Така или иначе, това има пряко отражение върху инфлацията в страната, която Ердоган иска да накара да гласува за почти пълната му власт на 24 юни. Интересно е, че само вестник Хюриет пише за финансовата криза в страната. Другата голяма тема е очакваното днес одобрение от президента Матарела на новото италианско правителство, което притеснява пазарите с популистката си финансова и икономическа програма. Еврокомисията днес излезе със специално предупреждение към Рим да не нарушава параметрите на бюджетната дисциплина. Особено важен симптом за евентуална криза в еврозоната, предизвикана от Италия, е така наречения спред между държавните ценни книжа на Италия и на Германия, господин Бандилов. Какво можем да очакваме? Защото в този момент Матарела приема кандидат министър-председателя Конте и ще стане ясно, може би, до час, дали той ще бъде следващия министър-председател на Италия. Така какво може да очакваме оттам? За мен е по-интересно не кой ще бъде следващия министър-председател, дали ще изпълнява този манифест, защото аз няма как да го нарека програма. Този манифест, който наистина ще влуши нещата още повече, трябва да има предвид, че Италия дълга е нещо така огромно бреме, 134% спрямо БВП-то, което е много сериозно съотношение. Аз това, което видях и ние изключително така развити,
разходни мерки в този манифест, но не ми стана ясно откъде ще дойдат приходите за тези разходни. Още повече, че се намаляват данъци. Да, и още повече, че Италия си има проблеми с задължението, както го казахме няколко пъти. Така че считам, че трябва да очакваме неочакваното. При всички случаи от Италия всичко може да се очаква, още повече, че популисти са на власт и няма как да коментираме или по-скоро да се опитаме да разсъждаваме логически какво може да следва, защото очевидно някои неща не се така подчиняват на логиката. Мой гост е финансистът Павел Бандилов. Ще направим обобщение на тази кратка за България работна седмица. Впрочем, един сигурен начин за отговор на въпроса дали България реално е в Европейския или в Евразийския съюз е състоянието на Темида. Факт е, че всички приказки за съдебна реформа в крайна сметка опират до факта, че не само мониторингът не е свален, но и че България не е в Шенген, не е в еврозоната, не е в Банковия съюз. Но в интерес на истината все пак има и позитивни сигнали за промени, които стават най-вече в съдийското съсловие. Например, реакцията по казуса Пик срещу съдия Хазър Басанова, както и кандидатурата на съдиите за избор на шеф на Софийския градски съд. Всичко това доказва, че битката за почтенност и ефективност на правораздаването не е загубена, както говорихме в денят в 13 с Иван Брегов от Института за пазарна икономика. Още от българските теми, след като Бойко Борисов поиска преди няколко дни от министрите на финансите и на здравеопазването да предложат това, което всъщност стана днес, правителството взе решение да налее 2,2 милиона лева в болниците на Ловеч и на Плевен, които заради запори на сметките им не могат да изплащат заплати на лекарите, сестрите и на медицинския персонал. Освен постоянно социално недоволство в двата града, това води и до отлив на специалисти. Дори и проблемът на двете болници да бъде решен на ръба на закона, това е само временна мярка. И подобно, ако си спомнете случая с болницата в Девин, липсата на сериозна здравна реформа ще доведе до нови и нови случаи на фалит на болници. Това предвиди в денят в 13 доктор Станимир Хасърджиев. Той е председател на управителния съвет на Националната пациентска организация. Две думи за времето сега. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Тази нощ в Югозападна България облачността ще бъде значителна и ще има превалявани гръмотевици. Над останалата част от страната ще преобладава ясно време. Утре облачността в Западна България ще бъде по-често значителна. Ще продължат преваляванията с гръмотевици. Вечерта дъждовете ще затихнат. Максималните температури утре между 24 и 29 градуса. По морето ще бъде предимно слънчево, с по-значителни увеличения на облачността в южните райони. Максималните температури там, по морето, между 22 и 25 градуса, а температурата на морската вода е 20-22 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Държавата много, много бавно започва да взема мерки, които евентуално могат да намалят замърсяването на въздуха, след като министърът на екологията Димов обяви, че ще бъдат увеличени с 15% еднократните, забележете, екотакси върху старите коли, което със сигурност няма да намали техния внос. Днес правителството прие решение, че автомобилните катализатори ще могат да се продават за вторични суровини само със сертификат за произход.